Начало, Ица. Айде, начало. От другата страна, влез! Влез от другата страна! От другата, добре. Обаче, чакай. Искаш чакай, че отида там на дирижиране или какво? Влизайки, влизайки. А, добре. Начало. Чакай, мамо. Начало! Какво е валса, питаш ме ти? То е танц, при който човек се върти. Върти се не сам, въртят се двама. За валса са нужни кавалер и дама. Преди много години един момък видял една млада девойка на някакъв бал. Той на валс я поканил, тя му дала ръка и валсът, и валсът завъртял ги така вихрено радостно, че скоро след бала се оженили те. И тя с радост му дала 3/4 цели от своето време. И той дали 3/4 от своето бреме. И в 3/4 такт се родило бебе, което приличало 4/4 на тебе. Така че остава положителен факт това, че без валса в 3/4 такт не щеше да има, драго росенце мое, сега кой да разпитва валса какво е. Абе да танцувате! Може ли? Да! Браво! Даже беше жеста. А, виж една лодка. Виж? Да, ти може като... Искаш да ходиш? Слышат ли са фреските обиколката? Попада ли на лодка? Че който, нали... Какво ще получи? Не вече запис за... А ли в магнит? Не. Няма нужда да правиш за руския модел. Да. Моля? Не, тук е много... За френските... Руските ние не ги знаят, Петро Водкин. Това е колко човека да знаят Петро Водкин, че да стане масово. За импресионистите е добре, да. Абе, за импресионистите толкова много е писано, това е толкова дъвкано, защото вижте, когато казвам за Бош, това няма къде да го прочетеш. А за импресионистите, то е море. За кой тогава? Е, за някой, за който няма толкова много информация. Нищо не разбирате!
речи това? Кой разбира този живота? Ние сте свободни хора! Не сме прозети! Да, побудили сме! Обаче, ние! Чувай, ти не държи спази света! Не парите! Годишно приятелство те свързва с Еди Захариев. От неговите 10 филма, 5 са с това участие, то са се с изумителни, напълно различни роли. В немалка степен ти си съавтор на всички тези филми. Преброяване на дивите зайци, Вилна зона. Съавтор е филма. Елегия, аз го възприемам така. Елегия, Резервати, Закъсняло пълнолуние. Така че, добре си дошли с въпросите. По принцип не се занимавам с изкуство, но съм ценител. И винаги ми е било чудно, как така намирате енергия, хъс през всичките тези години да правите всичко до така... И това ми е работа. Но къде е тайната на тази енергия, на този хъс, на играя? Когато е с Еди, той е много интересен човек, много обаятелен, обаятелен, много духовит. Във всички случаи, искал съм да ме хареса Еди, да му хареса на него. Не говоря за себе си. Помня, че когато бяха го прожектирали в кино Славейков, това първи салон, това беше още кино. После стана магазин, да. И там двама французи заведох да гледат. Те не разбираха за какво, но после като излязоха, казаха: "Абе, това седи като някаква Шекспирова трагедия." А? И аз много се поласках от тия думи, заради Еди, да. Че цялото седи като някакво Шекспирово повествование, такова трагедия от трагедиите, от Крал Лир, който не знам кои, да. Такова. Чао. Бъди здрав, братче. Искам да не кажа нещо, че само... Работи, да. Филма и не забравяй ти също. Да, благодаря. Да, пожелавам ти още филми. Много ти благодаря. Айде. Ето сега тук идвате следващия. Ето тази е много хубава. Тук сте с Цветана Гълубова, да, с наперения Петър Славаков. Това е Досиф Досиф като млад. Това не е Петър Славаков. Е, как ще не е? Ето го. Ами той е с моряшката. Добре, чека. Може. А, ето и тук е с Езоп, където играх. А, да. Ето да. Пофигирай. Да. 57, всичко това. Всъщност, ви отивате 55-та, две години, както е по... Аз отивам 57. Да, но преди това сте Димитрова две години, нали? Така е по закон било тогава. Не, три години е, но аз една година по-малко. Но ви изтеглиха. Пак бях провинция. В Бургас. И тогава се събирате великолепната там петорка, шесторка и така нататък. Много са, Димитрина Савова и... Те бяха четворка, артистите бяха 8-9. Те не са ли семейство? Русица и Иван? Станаха по едно време семейство. Тогава ли се събират? Не, тогава още се обичаха. После се събираха. Млади и щастливи, безгрижни. И какво попадам аз? 2013-та. Такива снимки сте дал. И като млад. А тези снимки в киноцентъра ли ви ги правиха по принцип или това вие сте си ги правили? За да се сложи в програмата. Да, защото е художествена... Да се напечата програма, да. И тук вече сте дали вашето израстване. Страшни, какъв мълчуган. Да. Ето така е, да. Може би за книжаните... Има и преди, че сега съм доста уморен. Съжалявам много. Много време... Това ми беше интересно. Ами аз исках просто да ми разкажете много неща. Ти си любител киножи или професионален киножи? Ами от 3 години започнах да идвам, защото имах страшно бели петна
в собственото си познание въобще за българското кино. Да. И се оказа, че покрай 2015 100 години започнаха и цялата вече поредица. Вече. И аз вече ей така съм разгърнал спектъра. Благодаря ви много и ай, всичко хубаво. Ай, да. Мерси на тебе. Щастливи години напред да имате. О, да видим, да видим. Да. Това е борба, която да, да, сте имал и съседи, да, и с сина му, и с всички други такива перипети, с които сте се захващал да помагате. На сина си се среща с Питър Брук. И с коли не още. Какво приключение е било там? Какво изтезание на душата? Просто невероятно. Какви разкази, какво нещо. Направо искрено съм се засмял с снега. Идеалният режисьор е този, който ти помага да те отвори за нови изживявания. Става дума изживявания на играч, изживявания на актьор. И в изграждането на личността ти да ти помогне. Мисля, че съм имал така щастието, късмета, да попадам на такива. Сигурно той е взаимно и аз съм искал да бъда инакъв и съм попадал на човек, който иска да прави иначе. Един от най-интересните курса, които следва, това е по Шекспировите места в Италия. Тоест, вместо да ходиш като зяпач, турист, да речем в Верона, отиваш като детективска история. Трябва да имаш някаква карта на града и трябва да намериш местата по текста. Или да речем Венеция, дома на Шейлок, дома на Отело, дома на Порция, дома на... И когато седнеш с карта да ги търсиш, така и така ще минеш покрай Сан Марко, нали? Тия туристическите места, така и така ще ги видиш. Обаче усещането ти вече не е, че си турист, а усещането вече е, че имаш някаква мисия, че си по-различен. Венеция става някакъв твой град. И търся... Искам, моля да дойдеш до малко. Да. Защото нещо ми тракаш... И ме разсейваш, защото съм гладна. Ще чуя какво мога да хапна там от нещата, които ти такаш. Какво такаш там? Защо нищо? Аз нещо можех да хапна. Искаш? Не. Боли ме голяма. Съм гладна. Чай? Не, аз си направя, не искам. То е оттатък от чай, който аз искам, така че не искам ти да направиш чай. А, ето за това ти го говорих. Бьоклин, острова на мъртвите. Е това един си го направил в Москва, си го направил като своя гробница, е така да изглежда. И много е атрактивно. Направено наистина тук скулптури, работи. Я пиши Бьоклин. Ма това кой ще го слуша? Това е много интересна работа на Бьоклин. То още целият Бьоклин е много интересен, обаче това е мисля най-интересното. Да, я напиши Бьоклин и напиши острова на мъртвите. Може самия музей в Барселона да го... Не, то път вече отиваме към музей. Музея? Не, не, там отиваме към музейно дело. Е на Миро, защото на последния етаж бяха само едни бели картини с по една... Ами аз на Миро... Значи, не Миро, я напиши Пол Кле с Ангела. И там ще сложим... Там ще сложим от Адорно. Неговата теория. Да, пиши Пол Кле, пиши Адорно. Ако имаш някаква методика, дори да е по-хард, дори да е по... Няма значение, стига да работи. Много хитро е, когато влежа в един клас от нагли типове. Опитваш се да направиш контакт с тях, няма контакт. Той се дисля от тебе, мляска. И какво?
И нали, ти няма как да му кажеш, стани, излез, напусти, нали, това е слабост. И как тази ситуация, как да бъде тази ситуация? И, например, аз имах един такъв случай. И задавам въпрос. Какво бях попитала конкретно? А, да, Ана Карейна. Защо там, докъдето се стига до тяхната близост между Вронски и Карейна, не е описан там полуфак или нещо такова, а той слага три точки. Казвам защо? И някак седи срещу мене. Ай, защото не е могъл да каже. Мин, кое да каже? Ми срам го е. Ме е така говори, знаеш. И аз казвам, да, точно така, да. Той самия се очуди. Виж така, так, да. И ма не, няма значение той какво отговаря, разбираш. Той може да отговори каквото и да е било. Въпросът е, че когато му дигнеш самочувствието, и той запълзва. Също така съм забелязала точно при такива големи отворковци, ако отидеш и почваш да говориш не като приятел, не като да им влизаш в тона и така, а започваш да говориш много сложна материя. А перцепцията, на дихотомията, той седи и гледа, какво? Да не просто седи и слуша, защото не е какъв е този шум, който върви. И трябва да се знае точно къде да млъкнеш, защото ако прескочиш пък, то никой не те слуша вече. Така че, ако тия три работи ги няма в преподаването, в учителската професия, то това е абсолютно загуба на време, особено сега, особено 21 век. Мисля си аз. Лиза е наистина ровеща, изобретателна, енергична, целеустремена. Ицко, можеш ли да застанеш две крачки и твое дясно? И взискателна. Предизвикателна и главното игрива, съумяваща да направи филмите игра. Не купи шапката да не ти свети. И аз съм част от тази игра. Тя е режисьор по природа някакси. На нея е добре, когато усеща, че е в ръцете и това, като я обкръжава, може да го организира, да го намества. И аз признавам и това, как да кажа, водачеството. Да. В такъв смисъл малко се... съм, как да кажа, облагодетелстван. Защото някакси тя поема отговорността на водачеството и аз с собствени мнения по разни при разни случаи мога да нещо да евентуално да коригирам, ако успея, ако не, оставяме се на нейния риск и така, като че ли нещата се наместват. И все има надежда, че и занапред се наместват. Да. Че остаеш все време? А? Седи си. Где камари? Да, но и дубини. Да, задница. Где камари? Нет, не там. Эти уже играли. Где комары? Браво! Так. Мосик, где сейчас лисичка? Где лисичка? Где вторая? Ду-ду-ду, где вторая лисичка? Где вторая? Да, где вторая лисичка? Там. Нет. Нет. Вот такая лисичка. Вот такую мы ищем. Такую. Да, вот такую. Где?
Угу. Ну, где? Ну, смотри, где она может быть. Нет, это сова. А? О, браво. О! Искам да кажа само наистина две думи. Аз не съм пипал на инструмент от септември миналата година. Ма, не, честна дума ви казвам. Значи живея на село и се канех, понеже покани ме Ицко. Значи аз викам, ще трябва да репетирам. Така и дървата, цепенето не ме оставиха да репетирам. А пък с Ицко не сме се събирали от не знам кое време. Така че ще ни простите... Гафовете ще ни ги простите. Еднакво еднакви са всичките врани, еднакво си грачат в еднаквото сбрани, и всяка е просто еднаква каквато, еднаква е всяка в еднаквото ято. И всички еднакво са те поривисти, играчат в еднаквото далтонисти. И далтонисти. Не. И далтонисти, изведнъж подивяват, и еднакво решават, че една сред еднаквите цяла бяла я виждат. И еднакво еднаквите се еднакво обиждат. Играчат и скачат, играчат и скачат, цяла бяла алабала, долетяла в квартала, полудяла да е бяла, цяла бяла алабала, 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 алабала. А пък нашата врана си е същата врана, и е врана, и врана, ах! За бяла избрана, и макар да крещяхме, че е никаква врана, че е врана и не е, все пак тя си остана врана. И е врана! Е врана! Още веднъж да изпълня. Защо Хамлет остана само за избрани? Защо това стана пиеса изтъкана от концепции, умувания, построения, щуроти? И като седим в тъмнината на залата днес, ние, обикновените зрители, се чувстваме просто глупави. Не са за нашия ум, оказва се, висотите на Шекспировата философия. Да бъдеш или да не бъдеш? Какво да бъдеш? Кого да бъдеш? И вие си представете един отворен купол и главно хората стоят прави. Да, има на два реда галерии за седящи, но хората стоят прави и това са дълги пиеси. 3-4 часа. Хамлет, 3-4 часа. Прави стоят хората. Няма антракт под открито небе. И между тях са минавали едни момчета, които са носили варели. Там всеки може на място да уринира, например, плаща символично по едно пене. И там на място, откъсвайки очи от сцената, също така са разнасили ефтина бира, ефтино вино, защото 3-4 часа тия хора трябва да стоят прави. И едни е такива бачонки, в които уринират там на място. Верно, публиката е била главно мъже. На сцената също са били мъже. И при Шекспир това е особено смешно, което ние също сме лишени от този хумор днес, когато мъж играе жена, която играе мъж. Елизабетинската публика е познавала Ромео и Жулиета. И Ромео и Жулиета тогава е било нещо като порнограма. Порнограма, защото тук става дума за една плътска любов.
Тук става дума за високи страсти, убийство, самоубийство. И тази пиеса е гледана, както се е гледал Хамлет, с изключителен успех. Имам да прави, че тази пиеса е била преиздавана три пъти преди смъртта на Шекспир. Между първото и второто кварто има добавени 800 нови строфи. Да, ние не познаваме оригинала, ние се доверяваме на клишета. Една от най-големите клишета, да речем, това е прословутия балкон на Жулиета. Няма балкон, не само в тази Шекспирова пиеса, няма балкон в нито един Шекспиров драматургичен текст. При това не съществува не само балкон като дума балкон, а тук не става дума в Ромео и Жулиета, не става дума нито за някакво подобно открито пространство, нито за... Кажи синоним на балкон. Тераса. Тераса. Не, там става дума за window. Само единствено за window. А window има един речник, онлайн речник на Шекспировите думи и това може да го проверите лесно. Window означава window. То означава само единствено прозорец, нещо, което се отваря по това, което и ние днес разбираме като window. Предлагам да зададете вашите въпроси или... Заповядайте. Каква е идеята на това, за което става дум сега тук? Какво е посланието? Само, че трябва да четем преди да гледаме? Вижте, тук не става дума за буквален, не става дума за буквален превод. Аз не се заяждам в момента дали ще е прозорец или балкон. Става дума за нещо друго, когато казвам романтично мислене. Става дума за изобщо друг ключ. Сега ще ви дам пример. Правда на Валери Петров, както и при Огнянов Ризър, когато Жулиета отива при отчето, тя в оригиналния текст е казано така: «Отче, кажи ми и аз ще скоча, кажи ми аз ще се метна от някъде, кажи ми аз ще се обеся, кажи ми аз ще се нагълтам с рол, кажи ми аз ще...» Само да не се омъж за граф Парис. И продължава всякакви ужаси могат да и се случат. Само да не се омъж за граф Парис. Тя започва с това изречение. Само да не се омъж за омразния граф Парис. И следва всичко, което героинята казва. В преводите на Пастернак, на Огнянов Ризър, на Валери, целият този романтичен ключ, граф Парис изобщо е снет, Жулиета отива при отчето и казва: «Отче, кажи ми, аз ще направя». Изреждат се всички тия неща и се казва: «Само за да остана вярна на Ромео». Разбирате, сменен е ключа. Тоест, тя отива при отчето и казва... Това са два различни прочита. И в главата ми през цялото време се биеше това нещо. Това е оригиналният Шекспиров текст. Аз посочвам, аз казвам някаква дума и казвам: ето вижте, тази дума се е превеждала така. При Валери Петров, или тя изобщо липсват, или... Тоест аз боравя не с моя интерпретация, а аз боравя с текста. Мен ми се ще да добавя нещо. Играх в една постановка на Бено Бесон. Той е швейцарец, който е работил във Франция, в Париж, по времето на ЮНЕСКО, в Театъра на абсурда. След това е работил с Бертолд Брехт в Берлин. Става и негов асистент. И после става ръководител на театър Фолксбюне. И като такъв, той бе поканен в София и постави «Както ви харесва». Да. Той постави... Аз и участвах, не съм гледал отдолу, но вярвам на моите приятели и на моите роднини. Те бяха наистина много въодушевени от това представление. И сега да ви кажа, нито една рецензия за това представление на Шекспир. Той идваше от ГДР, Германската демократична република, пак комунистическа страна. Така, нито една рецензия не се прие. Онзи я беше поставил се поучен от Брехт, поучен от ЮНЕСКО, на ръба на абсурда, на ръба на социалния абсурд също, на иронията. Така я беше поставил. И той самия каза: абе, нещо много, много нежно го усещате вие, този Шекспир. Той е бил голям простак. Той е бил гадняр. Да. И аз сега, покрай това, което чух от Лиза и някои неща за пръв път, си казвам, изглежда, че в традицията на българския театър да гледа по лесния начин, по романтичния начин на такива работи. Да.
Добре ли се изказва, Лиза? Моля? Волтер, като чете Шекспир, да си вика, това е гениална маймуна. Да не стават гафове. Стават ли гафове, бе? Някой път стават ли? Не мога да бъдем. Да, добре, добре. Няма да го правим унгарския танц, мисля. Защото няма да се координираме добре. Аз съм много, много луд цигулар и не мога да свира винаги еднакво. Добре. И оркестър се обърка. Обаче нещата, които ще ги правя, които са установени, защото предполагах, че аз мога да взема партия, те да не свират, да. А аз да съм това. Да. Може и да опитаме, то ми е в ръцете. Ми ще опитаме, ако не стане, ще го махнем. Ще го махнем, добре. Добре. Няма проблем. Та, та, ти, та, ти. Да речем. Добре, няма да го правим. Добре. Не, ще измъчам. Искам да уредиш билетите. Как не? Да отида на стена, защото хора пак е объркал всичко. Не мога. Тя да и напечатани са билетите нашите, като получихме. Това е, въобще не се обсъжда. Не, аз ти ги сложих на масата, напечатаните. Напечатаните са на твоята маса вкъщи. 30 билета. Тях не ги видя. Не, що не ми каза? Значи тя не е объркала, значи ти си патица. Как съм патица? Аз ги оставиш на масата пред компютъра ти. Нали там работиш? Кога работя там? Кога съм работил? Нали ме прати да ги взема? Аз ги взех и оставих на масата вкъщи. Разпореждай се с тях. Добре, нищо. Добре, както за нас безлегота не ни стигат и трябва сега да вземем още. Аз искам да изберем местата. Нека да изпълня нещо и ако видя, че е доволен диригент от мене, тогава аз ще му кажа, дай още малко безплатни. Вижте, аз ще съобщя на публиката, че това е раждането на нашия филм. Как е станало раждането, идеята и осъществяването. Тоест, въобще как се ражда и една идея и как човек си я представя много блестящо изпълнено. Не става ли така? Може, нали? Да, добре, айде. По-бързо даже. Още веднъж. Те са свикнали бавно да го карат и затова е тромаво. Мислете го малко по-подскокливичко, моля. Айде, още веднъж. Като 3/4, знам, че е 6/8. 6/8 ли беше? 3/4 си. Да, добре, да. Дън-та. Thank you.
Отначало е твърде скептичен и невярващ. И как постепенно, и как постепенно тя триумфира. Ти се репетираш пред мен така. И малко репетирам думите, които ще кажа. И не. Главата на вас. И постепенно триумфира. Не, постепенно предусеща триумфа на осъществяването. Филмът така е направен. Филмът има първо някаква идея и после постепенно. После разочарование от идеята, после... Кога има разочарование? Абе, чакай сега. Така е със всяка творба. Първо, викаш ти да го направя това, а няма да стане. Не, ще стане. А да, може би така. Не, няма да е така. О, така е много лошо. Не, така е никак си. Чакай сега, нещо трябва да взема, да пия вода, може би. Чакай сега, трябва да щупим с някое по-ритмично парче. За да щупим, да не са се тъжни едно след друго. Така се прави и в концертите. По джазови друго. Нека се плачат хората. А, добре. Тогава ще му предложа да изпълни той една песен, която се чини за представление. Не, стига лечене, стига бе. Стига, не дай не, бе, на Леда Тасева песента, на Леда Тасева. Дето по радиото слушам радио, Но нямат хората, не знаят тези неща, бе. Ама тя е симпатична песен. Ако искаш да друга, кажи друга. Песен на една келнерка. Остават за час, всеки вика и аз ги оправям. После бавно си тръгват и аз сам сама саменичка оставам. Пускам радио, лягам, докъсно стоя, а света на различни езици се ме пита коя си, коя си, коя. А коя си, кажи ми, сестрице, аз ли никоя, аз съм жена и наричат ме Роска. Работя под самото небе на една планина и това ми е всичко живота. Fortunatissimo per la verità, la verità, la verità, la verità.
хубави обувки имате, браво. Но те са за сцена, бе. Ами аз хода с тях, просто такъв съм си. По рождение съм си такъв и винаги. Аз на времето бях, да кажем, 10-12 годишен и няма да забравя една случка. Откраднах от баба си, от дядо си 10 лева. И купите си какво? И отидах да си купа една риза с якичка с копчета, такава. После като разбраха нашите, казаха, ти не си нормален, хората си купат фуники, дъвки, нещо, си купат нещо, нещо друго. Ти отидах да си купиш риза. Много. Аз съм си от дете такъв. Само да питам това след Чайковски, имате тогава имате нещо, да, което е... Да, да. Виж колко много му плести. Повите да разбира. Влизаме. Назад. На бис, на бис. Поклони се още веднъж. Поклони се още веднъж. Не, сега си ти вече. И отново Ицко Финци, Винченцо Белини, Каста Дива, ария на Норма из едноименната опера, диригент Найден Тодоров. Очакват много, обаче не... Само да излезе и излезе. Обаче няма. Давай ти излезе, не ги изчакват. Уважаема публико, това, което ще изпълним след малко е, както чухте, тази ария. Обаче има... идва момент, в който тя пее на фона на хор. Обаче нямаме хор. Затова аз моля, заедно с тези, които не са на духови инструменти, да пеем. Аз ви кажа, не е никак сложно. От кой тон беше? От ла. Вижте, ла, може на два гласа. Първи глас и втори глас. Вижте. La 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 И после не знам как е после. La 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 la. Може на един глас. На един глас. Вижте, и така, готови да опитаме. Ла, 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 айде, раз, и. Ла, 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 и накрая. Ла, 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 добре, и готови? Готови. Ще стане хубаво. Ще видите. Хайде. Thank you.
да. Водички ни далеко. Идете! Айде, идете! Айде! Митко! Митко! С начупени пиеми. Тя покрито е по-равно. Ма тук е мокро. Тук е мокро и скоти с обувки, тя е боса. Thank you.